От изключително значение за община Неготино и за мене като градоначалник и за гражданите на община Неготино е, що решаваме ключни проблеми, а това са проблемите на раневите категории на граждани. Това сграда позади нас, ще се гледа в община Неготино, социален характер и характер за раневите категории на граждани. Според покритизата, в рок от 18 месеци на терен работи се отбиваат по зацртаната динамика и сметам дека градата ще завърши от предвиденият рок. Морам по мое лично име като градоначалник и от името на гражданите на община Неготино да се заблагодаря първо на главата на Република Северна Македония, на Министерството за транспорт и връзки, както и до Агенцията за управление со имоти за стамбени делове. Да се заблагодарам от името на гражданите на община Неготино за оваа града. Сметам дека со оваа го решаваме ключниот проблем на многу број фамилии, на фамилии кои што во изминатиот период не нашле и не смогнале сили да имат свој кров над главата.